Според директора на дирекция Международни политики, стопански дейности и анализи в община Русе Ивайло Кадишев, има логично обяснение за нежеланието на етажните собствености да участват по процедурата. Съвсем разбираемо, интереса би го определил по-скоро като слаб, тъй като, както знаете, по етап 2 на процедурата се иска 20% съфинансиране от сдружението на собствениците, което така затруднява голяма част от живущите и може би това е причината поради по-слабия интерес, сравнен с етап 1. Имаме 5 депозирани проектни предложения към края на месец февруари и 5-те ни проекта са от резервния списък на етап 1. Междувременно стана ясно, че срока за кандидатстване по втория етап на процедурата за саниране се удължава до 28 март включително. По този начин се дава възможност сдружения на собственици, които по различни причини, включително административни, не са успели да кандидатстват за финансиране до момента, да го направят. Като искам нещо много важно да кажа, че община Русе ще приема заявления от сдруженията на собствениците до 18 март включително. Няма ограничително условие само класираните като резерва да кандидатстват. Абсолютно всяка една етажна собственост, разбира се, ако има необходимото време да се подготви необходимите документи, би могла да кандидатства. Документите са абсолютно идентични. Единствено трябва да се вземе ново решение за участие по процедурата на етажната собственост, в което да фигурира ангажимента на етажната собственост да осигури 20% самоучастие по процедурата. Това е единствената разлика, а цялата техническа документация е напълно годна и може да се използва за кандидатстване по етап 2. Предоставения ресурс по Националния план за възстановяване и устойчивост е разпределен поравно между 6 района за планиране, като това не означава, че средствата са гарантирани. Ресурсът е 280 милиона за цялата страна. На ниво региони са разпределени ресурсите за региона на Северен Централен, който попада в Русе, в размер на 47 милиона лева. От Регионалното министерство уточнява, че целите на предписаните мерки за енергийна ефективност за всяка одобрена сграда ще се доказват с изготвена от сертифициран енергиен одитор оценка след приключване на строителните дейности. Ако не бъдат постигнати минимум 30% спестяване на първична енергия и клас на енергопотребление Б, всички получени средства ще подлежат на възстановяване.